че вие като адвокат искам да коментирате правовата страна на нещата. Господин Радев безсилен ли е, въпреки че върнаха прегласуването за референдум? Той има ли втора стъпка законова без тях да инициира, защото се спекулира? Да, спекулира се. Не само, че има право на втора стъпка, но и даже ние подготвихме едно писмо, което днес в президентството от независимо сдружение Екогласност, защото според нас президентът има право да сезира Конституционния съд относно отказа на председателя на Народното събрание да не се разглежда референдума. Защото съвсем накратко ще ви кажа. Какво гласи закона? Конституционният съд упражнява контрол за конституционосъобразност не само на решенията на Народното събрание. Има една запетая и казва и на актовете. А след като говорим за актовете, това е и акта на връщане и въпреки че този акт е едноличен на председател на Народното събрание, за нас няма спор, че Конституционният съд може да се произнесе и да накара Народното събрание да гласува референдума. Защото в правото има един стар римски постулат, който може по-голямото, може и по-малкото. След като Конституционният съд може да се произнесе съобразно за съобразността на едно решение, той може и на всеки един по-долен акт. Разбирате ли? И аз очаквам Конституционният съд да се произнесе и то в полза на президента, да ви кажа. Това истина ли, което и Рая Назарян на онзи ден го коментира по една от националните медии, че след като видиш ли, щом сме, едва ли не сме подписали вече някакъв договор и няма връщане, едва ли не. Трябва длъжни сме, едва ли не. Щом е международен договор, то е над... Аз разбрах въпроса и ще ви отговоря на този въпрос. Не само, че не е истина, ами това е лъжа. Защо да го кажа, че не е истина, ще е много меко. Това е долнопробна лъжа. Първо, всеки един международен договор може да бъде оттеглен. Но отделно въпроса на президента, ако забелязахте, не е да въведем ли или да не въведем еврото. А кога да го въведем? Касае се за времевата рамка и то с срок от една година. Защото, както сега разбрахте от колегите, които се изказаха, ние не отговаряме на изискването за инфлация. Инфлацията е много по-голяма от тази, която ни се представя. Така че това, което казва госпожа Назарян, не мога да кажа, че не е истина, мога да кажа, че е абсолютна лъжа. Как така си коментирате? Има ли право госпожа Киселова да взима еднолично решение, да казва, това не отговаря и да го върне, да не го даде за гласуване? Няма такова право, това е грубо нарушение на Конституцията. Аз отдеве отговорих на този въпрос. Не само, че няма право, но това не е законосъобразно нейно действие. И затова ви казах по предишния въпрос, че очаквам Конституционния съд да се произнесе в полза на президента. Пак казвам, новината днес е следната. Президента ще успори това действие на госпожа Киселова. И аз очаквам положителен резултат от Конституционния съд. Последен въпрос, може би предпоследен. Българина е обезверен, знае, че институциите, конституционните съдилища са бавни. Какво ще се случи, ако, докато се организира решението на Конституционния съд, те си сложат подписа и ни въведат след няколко седмици в еврото? Имаме ли шансове да обжалваме това решение на правителството, защото те, каквото решат, си се случва на тях и Господ? Точно това е проблема. Нямаме право и точно това колегите от залата на днешното събитие отговориха, че това е въпрос на борба и което трябва да се реши в рамките на дни до излезане на конвергентния доклад и вече до влизането в еврозоната. Влезем ли един път, няма излизане. Няма излизане. Така че ние действаме сега и на момента. Това беше идеята на мероприятието. Единственото законово решение, макар че протестите в последни 20 години показаха, че не ни обръщат внимание. Сега какво решение? Да бъдем максимално масово? Видях една енергия, която според мен ще прерасне в много сериозни граждански протести. Надявам се да чуят позицията на гражданите и да не влизаме в еврозоната на този етап. Ние се говори, че към момента не сме подготвени и трябва да запазим българския лев. А да ви кажа, освен юридически аспект, има и икономически аспект. Аз, освен като председател на независимо сдружение Екогласност, съм председател на Комитет за защита на потребителите. Мен ме интересува да не обеднее българския потребител. Влезем ли, приемем ли еврото, той ще обеднее, защото цените ще се вдигнат. Това ви го гарантирам. Всеки експерт го казва. Защо се наливат